Здравейте на всички, аз съм Хънтър. Добре дошли в 145-я, ако не ме лъжи паметта, епизод от поредичката ми от Pathfinder, Wrath of the Righteous. Продължавам откъдето бяхме стигнали, именно след като се свършихме работата в Dragon Burial Ground. Справихме се там с конфликта на драконите и се здобихме с дракон. Естествено малък, но дракон. Ще порасне. А до тогава трябва да действаме по нашите квестове. Сега, аз мисля да се отправим първо към Дрезен, където ще се върнем в цитаделата. Искам да продам на бързичко едни неща и сега първо трябва да се видим. Мисля, че имаше една от статистиките на Крузейда, която трябваше да апгрейднем. Тоест сега ще има някакъв посетител, който ще иска някакви неща от нас. Така че да свършим и тази работа. И след това може би ще се отправим към Мут Сейфън и яките битки с него. Аз, ако не забравя, трябва да си говорим с Финиан. Това е магическото оръжие, което говориш. Грейбор. Грейбор looks very serious. He speaks quietly, as if he doesn't want to be overheard. Commander, you and I need to go to a very important meeting. I'd like to tell you more, but I'm afraid I can't give you any further details. You just have to trust me. We need to go to the dry crossroads. It's not far from Dresden, but you and I will have to go alone. No one else is allowed at this meeting. Let me know when you're ready to travel. I can assure you that this meeting is very important. Greyboard gives you a sly wink and mounts silently. It will be interesting. What is this meeting about? Greyboard shrugs. I can't tell you that, but you just have to trust me. This is a matter of great importance. Greyboard coughs loudly into his fist and his fingers swiftly form a series of gestures used by thieves, assassins and other silent hunters. Its message is clear. Danger, arm yourself. Is this meeting really important? Не, чакай сега. Wink at Greyboard. I think it's time for us to leave. Greyboard smiles slightly. There is an eager gleam in his eyes. Yes, I think so, Commander. It will be a long trip, but I'll try to keep you entertained with small talk. Dwarf's eyes shine with anticipation. His cryptic smile speaks volumes. There's clearly something he wants to tell you. Така, да видим съвета са. Apologies, Commander, but an ambassador of a certain nation demands to see you. A nation that we consider to be our ally, at least until they come up with the outrageous proposition we're about to discuss. Narakor. The tall woman salutes you sharply. Isger greets you, Commander. My name is Narakor. My lord, Hedvend the Sixth, steward of Isger, bid me put myself at your disposal. Isger regards Mendef as a trusted and loyal ally, and our nation will not leave you in your hour of need. The war has brought chaos and anarchy to the lands of Mendef, and we stand ready to come to your aid. The Icegary Expeditionary Corps is ready to assume control of Nerosian and the larger Mendevian cities to restore order and central authority. But to avoid a diplomatic misunderstanding, we ask you to accept our help and allow us to cross Mendef's borders. Late economic cuts of the ambassador. Mendef is quite capable of dealing with its issues without external help. Commander, I must ask you to send your own forces to the capital. Don't put the nation into the hands of foreigners. Saving Mendef benefits all nations of Avistan, so why does it have to be only one country that helps us? We'll ask our neighbors to send us their trusted servants who will resolve this crisis, and keep an eye on each other, preventing any temptation to exploit our lands and resources. Socio gives the ambassador a soft but knowing smile. I am not particularly enamored of the idea of calling outsiders to instill order in our country. Before I know it, I'll no longer be a count, and some disagreeable foreigner will be living in my estate. I imagine other nobles will relate to these concerns, so why don't we ask them for help? Whatever coat of arms is on the banners of the people who bring order, it's all the same to me. If they can take care of the people, let them come and help. Patriots should have thought about that back when their country wasn't plummeting into oblivion. These sneaky weasels thought they could get their mitts on our turf while we're out here fighting in this dump.
Like hell they will. Once we have done with the war, we will skim Mendef ourselves, thank you very much, and if these unwelcome helpers show their faces, you just say the word chief and the people will give them a pitchfork. The common folk love Icegar, but as much as I love donating to charity. About as much as I love donating to charity. Добре. I would like to hear from the ambassador. Ask. I can explain our strategy, provide our view of the current situation, and vouch for the honesty of our intentions. What made you think Mendef needed help? My nation has suffered two grueling goblin wars, and I saw that they did what they did to Icegar. Right now, Mendef is worse off than my homeland was back then. The recent upheaval in the capital was just the first sign of the insurrection. Soon it will spark in the provinces. The city garrisons can't maintain order. The best people went to the front lines and only incompetent stayed behind. And only the incompetent stayed behind. The populace is evading taxes and drafts, and future harvests are at risk. There will be famine and anarchy, and then Mendef will be no more. But we, Icegar, remember the meaning of honor. Our nations have agreed to support each other, and you didn't let undone rebel rousers bring the friendship to ruin. This friendship to ruin. We're willing to help. What do you gain from all this? I'm an officer, so I won't mince words with you. You're Aviston's shield, and if you fall, the burden of this war will be ours to bear. Furthermore, we Icegar believe in the necessity of order and discipline. Mendef's collapse will lead to chaos. It will create new river kingdoms that will spread the plague that is anarchy, and therefore Mendef must endure, for the good of all of us who are united in our adherence to order. On what conditions do you intend to assist us? A limited military contingent will take control of all major cities in Mendef. Sabotage and corruption will be eliminated, and authority over the respective territories will be given to a network of military security forces, subordinate to the headquarters of Icegar army in Erosion. Naturally, the headquarters will cooperate with the Royal Council and act solely based on its approval. Once Nerozian is capable of keeping Mendef under control, we will head back home. No demands or indemnities will follow. Нещо не ми харесва тази идея. Те ще има консил, пък те ще му се подчиняват, обаче като имат контрол, тогава ще се тръгнат нещо. Ми намирисва тази работа, ама ще видим. Why do you need my permission? We must follow the law. No matter how noble our intentions are, we have no right to interfere in the matters of another country. We need to be invited, or it would be considered an intervention. No one except you has the authority to do it. The political status of Royal Council is too questionable at the moment. Добре. You have satisfied my curiosity. Lady Konami makes concerned sound. I hope you understand that all these courteous speeches are just velvet glove wrapped around an iron fist. И аз така се чувствам, честно казано, както Lady Konami. Let's see what the council has to say. I hope all its members are aware that the fate of Mendef is at stake. Socio, elaborate your idea. Socio gives the ambassador a piercing look. We invite one country to help, and it will try to subjugate Mendef. We invite all of them, and everyone will be watching the others jealously, stopping them from taking what they shouldn't. Aviston wants stability, and if Mendef falls under the influence of any external power, that stability will be disrupted. No ruler will refuse to send their best representatives, otherwise they'll lose control of the situation. Together, those people will bring Mendef back into shape, and after that, who knows, they might even give some advice to our generals, but most importantly, they won't allow each other to profit off our misfortune. Or, and this is much more plausible, they will ransack Mendef piece by piece 10 times faster. It's fascinating how swiftly sovereigns can forget their differences when presented with the opportunity to rob someone else. Then, will the nobles be able to solve the nation's predicament without outside help? For all the things people say about my social class, we have one particular quality. Any aristocracy has strong ties to its country. Family estates are our roots, and they run deep in the ground. Bloodlines are the shoots.
that grow from local history. So yes, the nobility can solve the predicament, for they possess not just experience as rulers, but the will to rule. If you wish to bolster their favor and win some loyalty, give them new lands here, on the territories reclaimed from demons. Then their ties to you will be almost as strong as they are to Mendef. So the main incentive for the nobility to save Mendef will still be pride and the thought of keeping their lands. I'm not sure if that is a solid enough footing. Lan, are you suggesting we allow Icegear inside Mendef's borders? I believe them. Mendef is not much of a prize when there's demon army hanging out at its doorstep. If they want to expand their territory, they could have found an easier and wealthier target, so I don't think they're lying. It would just be too costly for them if Mendef were to fall. So here they are, doing their duty as allies, and hey, we might meet a couple of brave warriors in the ranks of the Icegear who will agree to join our war afterward. Nice going, Scales. Keep licking those boots. When the devils take over, they might even make you a taskmaster instead of a common peon. Chief, come now. Send these Icegear packing already. We let them into Mendef and they'll be barking orders the next day. Icegear was formed by an expendatory force, and it has always served one purpose and one purpose only, the expansion of Cheliak's territory. Do not delude yourself, for Icegear in Mendef will be just another seized region. Wojif, why do you oppose Icegear? Because I know their masters. Cheliax wants to get its grubby hands on Mendef and us, and Icegear are their flunkies doing all the dirty work. Cheliaxians are greedy. If something finds its way to their pockets, there's no getting it back. If we're not in the idea of marching to the devil's tune in the near future, we better rile up the people. Mendevians just love kicking tieflings around, don't they? Well, how about they work over some devils as well? I'm not surprised that a sneak and a thief is against having the country brought back to order. It's easier to nab something in all the hubbub, hey, Wojif? Lady Konami, what are you expecting from me? I'm not denying the fact that Mendef is in the middle of a severe crisis. However, we must solve this problem on our own, without involving foreign powers. Nerosian did all it could to help Dresden, and now it's time to reciprocate, не съм сигурен това как ще. I ask that you give the order to all newly formed detachments standing ready to set out for Dresden to march to Mendef's major cities instead. They will put things back in order by themselves and remind the people that the Crown's authority remains strong. I understand that you will have to hold out here without reinforcements until the disaster passes, but such is the cost of our nation's salvation and independence. That's a fantastic idea. I'm sure our soldiers will have plenty of time to put things in order before the demons arrive. I mean, it would be so embarrassing if they came to Nerosian and said, all these riots, what a mess. I've heard enough. Then I hope you'll defend Mendef in this hour of grave danger, as you have done many times before. Да видим сега. All generals gain excellent advisors. 10 power. Добре. Recruitment growth for trainable units increases by 15 for each captured region. What the? Recruitment growth for trainable units increases by 15% for each captured region. Това е страшен бонус. Darren put out a call among the nobles of Mendef and promised them generous reward. 10 power на всички генерали. Обаче това, което ни дава решението на Darren като бонус, всъщност в пъти надминава това на Сосиел, въпреки че това на Сосиел ми харесва като логика. Online is right to approve Icegear's actions, я видим. Unlocks the Sisters of the Golden Arenis, mercenary unit, monks with high defensive potential. Sisters of Golden Arenis are recruited to the commander's headquarters. Oh, Sisters of the Golden Arenis имат почти 600 кръв, 26 AC, damage reduction, имунни са на poison и disease
И са брутално силни, така. Силни войници. Ма не съм сигурен, че ни трябва толкова, колкото възможността да може да си взимаме повече такива. Unlocks the Mandavian Cavaliers Mercenary Unit. Excellent cavalry that can deliver pinpoint strikes against the enemy lines. Mandavian Cavaliers are recruited. Mandavian Cavaliers. Значи това е конница. Доста по-слаби са от монасите, често казвам. Lady Economy, I'll send the reinforcements. Recruitable trainable units is prohibited for 2 weeks. Recruitment growth for trainable units reduces to 0 for 2 weeks. After 2 weeks, pass all trainable units, gain the best sons of men defeat. 20 bonus to combat morale. New lands for the nobility. Foreign advisors. Excellent advisors. 10 power. Лан. Неговото предложение ще ни даде войници. Те много силни. 8 такива юнита, които правят изключително много демидж. Имат много броня, damage reduction и кръв. За да могат да се бият с какво ли не. Обаче не ми харесва да ги пуснем. Тия Айсгер, нямам им доверие. Наистина нямам доверие. Лоджив. Ни даваме Mandavian Cavaliers. Юнити, които сигурно ще ми трябват. Restoring Order. Best Sons of Mendev. Ни дава 20 Combat Morale. 20 Combat Morale. Не е лошо. Сега, най-ми харесва бонуса New Lands for the Nobility. Recruitment growth for trainable units increases by 15% for each captured region. Това означава, че във всеки регион, където сме хванали двата форта, защото мисля, че в повечето региони има по два форта, където сме ги хванали, получаваме 15% за всеки един такъв регион. Аз мисля, че ние имаме поне 4 такива региона. 3 или 4 със сигурност. И това ще ни даде адски много войници на ход. Адски много войници на ход. 10 power. 10 power ще ни даде възможност на генералите да правят много силни магии. Много силни магии. Така че в общи линии мен избора ми е между силни магии и много армия. Сега, ние можем да си купуваме ресурси. Съответно, можем да си купуваме наемници и да харчим много пари за наемници, което означава, че този бонус можем да го неутрализираме един вид, когато си купуваме много наемници. Докато 10 Power е бонус, който идва и няма да може да го придобием по друг начин. В смисъл, дори да можем да го придобием по друг начин, тези 10 бонус ще ги изпуснем за винаги. Това си е такъв перманентен ефект. Войниците, тези Sisters of Golden Erinis, са много яки. Много яки. Но сигурно ще струват много скъпо и за построяване. А ние имаме достатъчно силни войници, които да могат да се справят с каквото и да е. Стига да са достатъчно бройка. Така че мисля да заложим на Сосиел и да вкараме всички делегати, всички съюзници, да ги съберем на едно място. И като логика ми харесва това решение най-много, въпреки че от друга страна е малко рисковано да пускаме външни сили и външни делегати, които да си правят неща и с страната, която реално подкрепя нашия крузейт. Мисля да заложим на Сосиел, мисля да заложим на неговото мнение за сега. Да. I'm certain the rulers of Avistan will send their best envoys to solve our troubles. They will put the country back in order, help our generals with valuable advice and make sure no one tries to exploit Mendev's weakness. Lady Konomi bows her head and says quietly, "We will know soon
whether or not this decision was prudent. Will Mendev survive this crisis or it is doomed to fall? Once the outcome becomes apparent, I'll report to you immediately. Така. Пристигна Грейбор. Сега, ние тук имаме ли... Не, всъщност няма нужда да правим арест. Значи, това, което искам да направя... The Streets... Искам да отидем да продадем едни неща набързо. Така и така сме в града. Всъщност, може и да направим арест. Тук, даже няма да е лошо. Защото нашите хора пък бяха уморени. Ама не, значи първо ще отидем да се справим с проблема на Грейбор. Този защо е с зелена броня? А, не е с зелена. Така ми се стори. Не му е зелена бронята. Така ми се стори просто. Така. Нека да продадем на бързичко нещата. Какво се случва? Wilson Ground Smile looks fractured, forced. Permission to speak, Commander. The Quartermaster frowns. I don't enjoy telling you this, but we've got trouble. Soldiers are going missing from the camp. They're gone a day, sometimes two, and then we find their bodies mauled so badly, even the scouts can't hold back their tears. We've seen all kinds of terrors during this war, but the sight of those remains sends shivers down my spine. It doesn't happen often. We usually lose one or two people each month. It's a minor loss in the grand scheme of things, but it's been happening for a while. I guess it started right after you left the Abyss. But the scouts brought news just the other day. They say it's the work of one band of demons, vile beasts, even worse than the rest. We are almost at the end of our tether. The lads are asking you, Commander, give us the word to track them and hunt them down like the cursed monsters they are. We want vengeance. We'll track down the demons and exact vengeance for the fallen. Insignificant losses. Wilson nods gravely. The lads will be happy. They've been itching to find these beasts and get even. Така. Добре. Quarter stuff. Тук имаме страшно много неща за продаване. Мечове. Копия. Грейвстингър изчезва. Фалсион. Брандиши. Така. Кръшинг Бърдън. За сега няма да го продаваме Кръшинг Бърдън, защото не знам дали ще ни трябва или няма да ни трябва. Тауър шилди, брестплейтове. Така. Тези неща си остават. 144 000. Много яко. Добре. Хор демидж, не знам какъв демидж. Плюс 3, плюс 3. Ние имаме толкова много пръстени сега. И амулети. Аз всъщност трябва да видя на кой да ги наслагаме тия пръстени амулети първо. Сега ще имаме тази възможност да го направим. Bulk selling. Добре, 160 000. Приятното е, че всъщност парите ни растат. Сега, да видим тук има ли някакви нови оръжия, които можем да си купим ние. Грейвстингър 50 000. На повечето неща тук аз съм ги продал реално. Кръшинг Колт, една много яка брадва, само че само на плюс 3. Така славичка за нашите нужди. Скинете ли някакви. Толкова неща съм продал тук. Че е много трудно да разберем какво става. Cold Iron Bastard Sword. Masterwork Falcat. Добре. Мисля, че няма някакви нови интересни неща. Gleaming Armor плюс 3. Warden of Darkness. Това е Tower Shield обаче. Иначе як. Gives the wielder damage reduction and minus the penalty to attack rolls against evil characters. It can be worn only by evil.
Тук обаче ще трябва да сме някакви evil типове. Това всъщност е меч. Това е щит за такъв за Hell Knight, защото Hell Knight-овете са lawful evil, в принцип. Buckler, Disc of Unbalance, plus their circumstance bonus, attack rolls, enemies under movement impairing condition, жестоко. Tower Shield, Chainmail, дрън, добре, нищо интересно. Белчета, Gloves of Dueling, Disarm, Weapon Training. Braces of Rough Landing, 2 competence bonus to AC, attack and damage rolls against flying. Не съм много. Night's Challenge, grants 3 bonus against challenged enemy. Ние нямаме такъв скил. Ring of Stitches, Immunity to Bleed. Това пръстен, толкова войници бяхме загубили, си спомням в началото на играта, мисля, че когато го хванахме, за да го намерим, и костваше много армия. Не беше много хубаво, но какво да се прави. Shapeshifter Helm не ползваме, така, нещо друго за взимаме тука. Тия кемпинг supplies за какво са тук всъщност? Много странно. Добре, нямаме друго. Само секунда да разгледаме пръстените и амулетите. Тук сме с такъв пръстен и с такъв амулет. Плюс 4. Плюс 4. Добре. Да видим всички останали как са. Оп, ето тук ще трябва да сложим. Това е близко боен, така че на него веднага слагаме нещо по-яко. Новен пръстен. Тук е нов пръстен веднага. И тук е задължително. Даже трябваше на нея да й дам амулета, ама айде сега няма да. Всъщност ще го дадем на нея. Ще го дадем на нея, защото той може да стои на 29 АЦ, защото той използва магии, за да се пази. А пък паладинката ще трябва армор. И да, ще дадем един Ring of Evasion. Така. Някой с някакви глупави пръстени, които да трябва да му смениме. Мисля, че не. Тук амулета е странен. Добре, тия неща може да ги продадем. Това кон. Additional critical hits made with natural weapons. Enemy must pass fortitude saving throw, become vulnerable to slashing, acid damage. Deal additional unholy damage with attacks. Unholy knee pads. Unholy damage. Това ще го сложим за сега. Те ще ги запазим. Така. Къде отиваш, човече? Къде да ходиш никъде? Така. Защо не съм ги дал аз нюста? Областта нюста. Така. Продаваме това и стига толкова. Мале колко много парички тия неща само. Така. Накъде да тръгваме сега, за да се насочим. Момент. The price of loyalty. Travel to the dry crossroads with Greybor. Meet him somewhere alone. Добре, я да видим. Аз дали трябва да отида до таверната да говоря с него? Или трябва направо там да отидем? Сега ще видим. Правим едно сейфче за всеки случай. Аз ма исках да ресна първо. Добре, значи в такъв случай трябва да му надигаме сега нещата на него. Да видим къде трябва да стигнем първо.
Защото иначе ще си призовем останалите компаньони, ама ще ги разкараме на самото място и тогава нещата ще ни се получат перфектно. Dry Crossroads, добре. Сега обаче ние трябва да надигаме тук левели на нашия Slayer, приятел. Нека първо му дигна Mythic. Mythic Sneak Attacker съм сложил. Defensive Study. Gives you bonus to AC. To Weapon Fighting. Last Stand. Той има Power Attack. Интересно. Защо му е Power Attack? Toughness. Хубаво е да мога да ги цели. Може би Flawless Attacks. И Destructive Shockwave. Ще има 8 атаки все пак. И сме на Strength. Така че Destructive Shockwave ще бъде много добре. Обаче от друга страна само да видим какво сме дигали ние. Имаме Клейв. Що имаме Клейв? Клейв е за... Що съм решил да го развивам на Клейв? Някакви странни неща съм дигал тук. Double Slice, Improved to Weapon Fighting, така, Hunter Surprise, Uncanny Dodge. Защо съм тръгнал към Клейв? Много интересно. Така. Mobility. Cleaving Finish. Какво още мога да му дигна? Мога да му дигна Heavy Armor, но не искам. Blind Fight мога да му дигна. По-скоро не. Critical Focus не е лошо. Това ни е предпоследното. Cleaving Finish какво прави в крайна сметка? If you make a melee attack and your target drops to 0, fewer hit points, as a result of your attack you can make another melee attack using your highest base attack bonus against another opponent within reach. You can make only one extra attack per round with this feat. Great Cleave. As an attack you can make a single attack full base attack damage against a foe within reach. If you hit, you deal damage normally and can make additional attack using your full base attack bonus against a foe that is adjacent to the previous foe and also within reach. If you hit, you can continue to make attacks. Защо съм отдигнал Клив? Нещо съм имал на предвид. С това Клив. Много интересно обаче какво е било. Не съм сигурен. Vital Strike можеше да му дигнем тук. Adding bonuses from strength. Base attack bonus. Steel Soul. Resistant to magic. Thunder Armor. Dodge не е лошо. Добре, ще му сложим Cleaving Finish. Ако ли не, пък ще го претренираме, когато се наложи. Добре, значи ние имаме някакви неща, с които да ги целиме. Я да видим той как е всъщност с атаките. 29 атак. 28. Shockwave. Или Weapon Focus. Или Flawless Attacks. Flawless Attacks ми се струва много добре. Flawless Attacks. Improved Critical също е много добре. Flawless Attacks ще му дигна. Сега имаме... всъщност нямаме 8 лева. Или имаме 8 лева? Имахме ли 8 лева? Не, май нямаме. Добре, какво съм дигал тук? Last Stand, Defensive, Unrelenting Assault. Always a chance.
Какво интересно можем да се дигнем тук? Tax of Opportunity не е лош. Expose Vulnerability. Не. Leading Strike. Leading Strike е доста добра идея. Thundering Blows. Не е никак лошо. Мисля обаче, като че ли да заложим на Leading Strike. Значи все пак ще имаме. Добре, тук сега, че можем спокойно да се дигнем или Weapon Focus, или Improved Critical, обаче аз мисля да сме на Critical. Определено Critical по-така ми се струва. Окей. Weapon Focus. Може да си дигнем някакви фитове, някакви неща, но не, искам да може да правим критикали с този герой. Така. Левел 18. Нашето слеярче. Мобилити. Не, толкова много мобилити може би не. Нека му дигнем малко стелт. Слеяр таланти. Я да видим какво сме дигали ние до тук. Weaken Wound, Improved Weapon, Greater Hunter Surprise, Uncanny Dodge, Slippery Mind, за да можем да избягваме Mind Control и магиите. Добре. Какво имаме тук? Character who selects this talent gains Blinding Critical, Perception Check, Combat Trick. Target cannot make attack of opportunity. Crippling. Sneak attack with such precision. And upon damaged also takes 2 points of strain damage. Sneak attack damage where character disability affected by targeting Dispel. Dispel не е лошо. Familiar не ни трябва със сигурност. Character is confused. Deal sneak attack damage. Target is no longer confused. Improved Uncanny Dodge. Ще имаме Uncanny Dodge. Да могат да ни фланкнат. Аз не го ли получавах от някъде това умение? Май не. Добре. Iron Guts плюс едно много сейф. Jump Up не. Opportunist. Терени. Unbalancing Trip. Painful Strike. Sneak attack damage from executioner must make successful fortitude save or become sickened. Wing strike, constitution damage, dirty trick, trap finding, trailblazer, grants immunity to difficult terrain. Имаме бъфове за тия неща. Iron Guts какво правеше? Poisons. Значи Dispelling Attack не е никакъв лошо. Какъв комбат трик мога да си взема? Мога да взема Great Cleave, мога да взема Vital Strike, който си мисля да взема. Мога да взема Dodge, също така. Мога да взема Combat Expertise. Не, това не ни трябва на нас. Значи Improved Uncanny Dodge. Така. Добре, това е. Значи тръгваме нататък. Правим един сейф, защото сме избрали да сме само двамата. И се придвижваме натам. Лека по лека. За въпроса е от тук на къде? Може би от тук ще... Не, сам пътя. Ужас. Изтървахме. Стига, бе! Чакайте да се ломна. Че много се разходихме тук. Противниците се придвижиха, ама ние ще ги настигнем, може би с... с една от двете армии ще ги пресрещнем. Няма страшно, ще ги изправя. Няма какво остане. Така. Добре. Сега, армиите. Тук. Къде отидоха тези? Идват насам.
ще нападнат най-вероятно сам. Ние сега имаме ход. Какво имаме тук? Тези. Те трябва да тръгнат в тази посока. Аз трябваше да изчакам, ако имаме войници за купуване, направо да се движат заедно. Тук. Ранкъп. Ей, тук що се тръгнах от града, братле. Another decree. Какво е на диплома си? 2 търна има. Брандиш. Окей. Така. Glory to the Heroes. Volunteers Experiments. Нищо интересно. Добре. Чакайте сега да придвижим армията. Голямата армия. Така да видим дали ще успеем да бием тази демонична армия. Надявам се да можем да ги щупиме тези. Важното е да сме без жертви. Че вече давахме доста жертви, често казвам. Хич не мисля да давам повече. Сега... С какво се биеме ние? Кинетицист. Тия ще стрелят. Тези трябва да загинат. И тези трябва да загинат. Мощно при това. Мога да пръсна цял един юнит. Така. Или да захвърлиме яко демидж тук. Добре, няма да пробваме така. Yeah. Cool. Добре. Тук трябва да направим wait. На много гадно място са ни разположени войниците. Могат ли да стигнат до при нас? Могат. Ау. Така. Трябва да убиеме елементалите обаче. Така. Тук трябва да изчакаме. Добре. Тези поне ще ги пребиваме много тежко. Сега. Колт. Добре. Ау. Така, мисля, че вече е време да смъкваме лошите отзаде, че са много. Селф. Браво е. Това беше много приятно. Така. Burning Liquid и направо ги пръскам от всякъде.
Аз обаче се разположих на много тъпо место и сега паладините няма да могат да ги нападнат. Нищо. Всъщност ще могат след малко. Може би. Тук да правим дефенс. Бам. Да, чардж. Айде. Мисля, че ги приключихме тези. И един остана. Но не е задълго. Найс. Тази армия беше лесна. Аз не видях дали ни е близко генерала до левел. Тук имаме да убиеме доста противници по път. Resources found, material points 100. All the land around is strewn with shards of magic crystals. They were brought here in huge quantities so demon worshipping spellcasters could draw power from them and summon elementals to serve them. They had no time to finish the last ritual, so a portion of the magic crystals fell into the crusaders' hands. Portion, само. Добре. Трябва да пръснем тия тук сега. Тая армия ще тегва за биене, поне докато не съберем още войници. Така че отиваме насам и премахваме ето тези тук. Може би трябваше да сейвна преди това, разбира се, ама много бързам. Да. Гърголиците тук. Тези какво правиха? Моля ви пръсна. Моля. Гърголите бяха просто много кръв. Нещо такова си спомням аз. О, е. Така. Добре. Спирам ги тука. Идея са. Сега много ред, тук да избиеме възможно най-много горе при паладините. Ще пак сами се бият тук, все пак. Така, найс. Ей, не бе! Не при стрелците, бе, брат! То как мина от сам, а той може да лети ли какво? Ужас, добре. Това не е хубаво. Така, трябва да ги убия с нещо тия, защото ще ме пръснат след малко. Сега ще ви обясна на вас. Важното е, че тук паладините ги държат тия едните, така че всичко е наред. Гледам Hand Sadders. Така. Айде. Да си знаят. Така. Мисля да не използвам други ноги. Така сме си добре. От тук насетна вече няма какво да ни спре. Айде. Изи. И дигнахме левел, супер. While the captured demons beg for mercy, they give away extremely valuable information, revealing all the secrets and tricks of the enemy. The officers memorize every word. In the coming battles, they will have a chance to wrest
To test the new knowledge in practice. Така ли? Хейст. 2 speed, 3 бонус на атак, 5 инициатива, 3 бонус рефлекс за 1 рунд. Prayer. All units in enemy game плюс 1 атак. Противниците минус 1 атак. Call Lightning. Правилно Call Lightning, нека да имаме и Lightning магии. Сега обаче, ако дойда насам, по-скоро ще пропуснем тази демонична армия, така че аз трябва да скача нагоре, но за всеки случай ще направим един сейф, защото може и да не е така, както си мисля. Да, добре, точно така беше, екстра. Така, сега изчистиме всички тук лоши. Alchemists, тия са проблем. Sorcerers, също проблем. Wizards, мале. Тия всичките тук са голям проблем. Holy Bomb. Аз даже не знам от кои да започна. Добре, не ги пръснахме. Браво. О, супер. Това ще с много късмет. Той е нашия командир надига много експириенс вече. Така, energy points, супер. Malicious mages used to live here, all kinds of outcasts, practitioners of forbidden magic and scoundrels who knew no fear of gods and were eager to sacrifice their souls in exchange for arcane power. Now they're all dead, and with utmost care the soldiers examined their trophies, magic labs, storages of artifacts and occult libraries. Супер. Така. Сега. Тая армия 1000 и кусур години. Дали ще мога да я спра с тези? 1000 и кусур да ги спра. Май са ни много силни за втората армия. Съответно ще ги пресрещна с тези. Така или иначе те не могат да минат никъде отсам. Добре, значи сме в тази посока. Така. Тези пристигат тук. Тези могат да се върнат обратно, защото за момента няма да ни трябват. Така. Не. Моята армия може директно да тръгне да ги посреща. Дали ще мога да стигна до при тях? 24. Не, няма да мога. Значи ще ги изчакаме ето тук. На кръстопътя, за да не могат да минат от никъде. Направо ги щупваме. Това форт... това форт може ли? Ще може даже и да го биеме. О, найс. Даже ето тези ще можем да ги биеме. Тук 11-ката. Closed portal. Добре, то не е лошо наистина да се насочвам насам, защото всъщност... и тук има 13-ка. Леер. Демон леер. Тук има някакви много тежки демони. Ще трябва да си надигаме сериозна армия, за да биеме тия. Тези трябва да можем по някое време да се опитаме да ги биеме. Те са адски много. И тук като цяло се събират армиите. Тук ще ги справим, това е ясно. Тази част мисля, че можем да я оправим обаче. Да завладеем тази територия тук. Значи идеята е, че трябва да им щупиме фортовете, за да не могат да излизат армии оттам. Защото примерно тази армийка пристигна някъде от тук при... не! Скоро може би тръгна на този форт. Не, няма лойка. Ще да се движи насам, защото тук има разрез на земята и най-вероятно отсам не се ходи. Трябва да се мине отдолу. Добре, значи ние може би ще успеем сега да го вземем този форт. Притесняваме, че ако тръгнат
Тези от някъде отгоре или отдолу ще ги изпуснем, затова ще ги изчакаме тук. Иначе 10 хода щяха да ни помогнат да щупиме този форт. Насам като че ли няма друго какво да правим, по-скоро да тръгнем насам. Ама да. Така. Видим какво се случва с Dry Crossroads. Какво става? Добре. По някаква причина ни броеш, че сме стигнали. Явно като е минал деня са ни паузирали точно преди да влезем в територията. Така, прави се в loyalty. А главният ми герой къде е? Нещо тук не е както трябва. Някакви полшени. Аз нямам и съмъни с този герой. Ще като цяло, обаче Apprentice Assassin. Succubus Assassin. Интересно. Що моят герой го няма? Трябваше ли аз да съм тук? Ако дойда от сам, какво ще стане? Искам да съм по-близо до... Quiet you, leave him alone, he's with us, you're late, Greybor. A group of thugs blocks your path. They are armed and look like they are ready to fight. Their leader faces you with his hands on his hips. We didn't think you were going to show, but you wouldn't do that to us, would you, Greybor? Where's the target? I know you're a professional, but I've never worked with you before, so listen up. I'm watching you. No funny business, or I'll make you bleed. Got it? Добре, тънк. True, we haven't worked together before, so I'll give you a warning on my own. If you threaten me again, I'll cut out your heart and shove it up your ass. Got it? The gang bursts out laughing. Their leader nods in approval. He seems alright. I think we can work with him. Respect. No wonder He raises his eyebrows pointedly. Has such a high opinion of you. I hope your friends won't get cold feet when it's time to act. Не. She here now. По-скоро не е... Може би не е професионално да задаваме въпроси. Is everything ready? Now wait just a minute. She said that you'd be in charge of all the preparation. She told us to wait for your arrival and follow all of your instructions. So why don't you scout out the area and figure out what needs to be done? We'll need at least 3 places for the crew to hide, and we'll need a good location for our archer as well. And that trail over there bothers me. Makes it too easy for our target to escape. He points to a trail that branches off the road and disappears into the woods. You'll need to see if there's a way to block that path somehow. Is she here now? Probably. You know she doesn't like to show up too early. She's smart. Wants to scout out the area first. I respect that. Once we've cornered the target, she will be here. Or not. It's impossible to tell with her. I'll go scout out the area. Go ahead, boss. We'll just sit here and wait your orders. I'll do as you tell me. Sniper from Alushinia. Имаме снайперист. These thick bushes would provide ample cover for an ambush. This rock is an excellent hiding place and it will provide good cover against ranged attacks. These trees can hide more than a solitary hunter. Oh wow, Jackson. They could conceal an entire wagon. Значи тук имаме възможност за това. За въпроса е аз.
Това що тича така смешно. Грейборката. Така, мисля, че тук също е удобно място за снайпер. Ма явно ще е тук горе. Може би. Така. There is a large crack in the trunk of this tree. A few well-aimed balls would cause it to fall and block the trail. Добре, ама май не съм намерил място за... Не съм намерил място за снайпериста, ето го. Добре. This is a suitable position for an archer. It overlooks the entire area. Precisely. Значи той снайпера май ще е най-трудния. Whoa, how's it going, boss? Had a chance to look around yet? Any orders? Okay. Your archer should take position up on that hill. Sounds good to me. The leader turns out one of his henchmen and mutters. What are you just standing around for? Get your ugly mug up on that hill. There's a damaged tree by the trail. We need to chop it down and block the path. That's not a bad idea. We'll block the path so that no one can get through. I hope your friends won't get cold feet when it's time to act. Don't worry about my bunch. Not our first hunt. As long as the target's where it's supposed to be, they'll do whatever they've been told. Исках да го цъкнем това, за да видим какво ще ни кажат, защото ми стана интересно, че седи само като опция. И е добре да видим. Point to the bushes and the massive rock. Place your crew in the bushes along the road, behind those trees and behind the huge boulder. Can do. Those are some good locations, nice and hidden. Can't see them from the road. The leader turns to his henchman and calls out in commanding voice. Alright, stop sitting around on your asses. Go where you're told and lay low. I better not hear or see any of you. Guess we're all set then. Time to lay low. You know your stuff, Grey Boar. Can't fault your decisions. You made some good calls. I respect that. Now, kill it. Everything is ready. Now we just have to wait for the main character to appear on the stage. Кой е това? Хорзала. This is the first time you've seen Horzala in person. She gazes at you triumphantly. You're not as smart as everyone thinks, she gloats mockingly. You've walked straight into a trap set by your own associate. Don't kill him. I want to finish him off myself. You've performed your task admirably, Greyboar. You charged me an exorbitant rate of your services, but it seems that you were worth every coin. Did you expect anything less? As I said, when I take a job it gets done. You wanted the commander and I brought him to you. Yoz is standing off to the side. He clears his throat, annoyed that he is being left out of the conversation. Your death will bring me... Shut up, Yoz. I didn't give you permission to speak. Ozal glares angrily at Yoz, and he quails beneath her fiery gaze. I thought we'd go along well. Why do you want me dead? Urzal's voice rises triumphantly. Father will see how wrong he was about me. He'll reward me with his favor when I present him at your head. I'll be the greatest of Baphomet's daughters once more, and that half-mortal upstart Vorlish will crawl on her knees before me. I'll rout the armies of the Lady in Shadow, and then I'll cut down the Sky's lackeys and take his army for myself. And once that's done, it will be your turn, Crusaders. I'll make you kneel before the Lord of Beasts. Yoz, why are you here? Do you really want to kill me? It's not like he had any choice in the matter. Urzala crawls triumphantly. This half-wit belongs to me, and so does his guild. After you killed Hepsmira,
Helps the mirror. Baphomet gave me back my power. I was restored to my rightful place, and Yoz, who once considered himself my master, became my property. She cracks her knuckles, causing the former leader of the Assassin Guild to cower in fear. Yoz desperately tries to save face. He forces on a smile. I'm sorry, but the bounty on your head was just too tempting. I couldn't resist. You don't like Horzal. Why don't we kill her together? There's a flash of interest in Yo's eyes, but it fades immediately. He looks at Horzala regretfully and shakes his head. I never bet on a losing side. Losing side. Добре. Така си мислиш. It's very brave of you to appear in person. I applaud your courage. I wanted to personally witness your demise, Horzala snaps angrily. Do you think I'm scared of you? Ah, you have no idea how powerful I am. Hebzamira was nothing compared to me, and now my father has freed me from those accursed seals. I'm no longer bound. I'm Baphomet's daughter, the strongest of his offspring. I have reclaimed my rightful place, and now I will destroy you. Maybe we can talk things through and solve our disagreement peacefully. There's no need for violence. Ha! How amusing. Are you going to fall on your knees and beg for mercy? Give him a good beating before you finish him off. Greybor smirks ominously. The Count and Greybor's sincere loyalty. A person must be an equally skilled killer who shares his cynical views on life, placing a low price on the lives of others, praising gold and freedom. It won't be easy for them to carry out that order, because they themselves are actually already dead, Commander. Now, pulling the whistle decorated with runes from his pocket, the dwarves bring it to his lips and produces a high-pitched trill. It won't be easy for them to carry out that order, because they themselves are actually already dead. Айде, пак ги прецака. Oops. Let's make this quick. Come here. Това е проблем. Момент. Стъгни таргет. Йоската. Йоската опасена. Тук защо ми е изчезнал някакъв скил? That's not good. Още, че не знам кой е. Добре. Нека да ги направим скерт. Тази битка няма да е лесна обаче. Йос трябва да загине. Този съкъбъс трябва да загине. Да започваме с Йоската. Вау! Моят човек направо го загинаха, бе. Аз обаче ще призова тук някакви неща, защото е тежко. О, yeah. I must withdraw. Така, моят тип трябва да оцелее.
Йоската трябва да умре обаче. Victory is worth the Леко е, pain. леко е, леко е. It's your time to cease to exist. You're in my way. Ехе, concealment. Това е направо нечестно. Добре. Сега Swift Action мисля. Раз. Този оцеля ли бе? Това е много лошо. Сега коня трябва да го убие този. Добре. Тук по-скоро трябва да джаснем един potion. Така. Сега, какво умение имам аз тук, което може да ми помогне? Всъщност нищо интересно. Направо я започвам. Така. Ще пробваме да я направим отново да я оплашиме. Oh yeah. Така. Orzala is curled up on the ground in anguish. She slams her fist down angrily. This isn't how it was supposed to end. Why? Why are you so damn strong, Moral? Shorty, you little worm, you betrayed me. If you had done what I asked, I would have given you everything you've ever wanted. I value my reputation more than anything you could offer me. You can rant and rave as much as you want, but you're not going to change my mind. Gregor turns to you and gives you a businesslike nod. Well done, Commander, I admit. I was worried that you would deviate from our plan and reveal your full strength. We needed Orzala to believe that victory was within her grasp so that she would reveal herself, and your little spectacle was quite convincing. Gregor, why don't you tell Orzala how we outwitted her? Gregor speaks slowly and deliberately as he fills his pipe. You see, Orzala, you made 3 mistakes. Your first mistake was sending your agent in Dresden to give me the assignment to bring the commander's head instead of summoning me to Olushinir. In doing so, you made it clear to me that you have people in Dresden and that some of them might be a part of the commander's inner circle. Therefore, the commander and I kept this plan closely guarded secret. We didn't want you to find out about it. As for your second mistake, you underestimated just how much I value my reputation. Under different circumstances, I would have gladly taken this assignment, but I'm not going to tarnish my good name. When the commander and I were on the way here, we had plenty of time to discuss the details of our plan. We would pretend to carry out the assignment and the commander would pretend that he was trapped. We knew you could not resist the opportunity to savor your triumph personally. I just had to play my part convincingly when I helped to set up the ambush and the commander had to fight at half strength, so he wouldn't immediately destroy your lackeys. And you fell for it. You threw caution to the wind and revealed your presence. Remember how I said you'd made 3 mistakes? Your third mistake was turning your back on this shorty. Get out of my sight, Orzala. I never want to see you again. Orzala wipes the blood from her face and mutters sullenly. Even my father's favor isn't worth dealing with you again, mortal. You won't have any trouble from me. Farewell. I think we're done here. One of these nights we should meet up at the tavern to celebrate. Drinks are on me. Alright. Така. Обаче. Първо. Тук трябва да направим един restoration, защото нашия човек го щупиха от бой. Restoration. Въпросът е кой скил се е махнал от тук и защо?
дяволите. Трябваше да правим Light Tower, това е със сигурност. Кое нещо е изчезнало от тук? Съмъна си ни е тук. Shining Light си е тук. Може би съм имал някаква магия там. Mark of Justice си е тук. Sword of Heaven. Аз не трябва Sword of Heaven. Аз не го използвам. А той е изключително силен. А трябва да започна да го използвам. Да. Ма дали беше това? Май не беше това. В принцип май не беше това. Което липсва тук. Имаме Shining Light. Имахме една магия. Много интересно. Всъщност май тази магия, която ни изчезна, и имахме преди пача, понеже аз пачнах обаче, излезе новото DLC, пачнахме наново и вече няма тази магия. Имаше Light of Heaven ли се казваше? И я да видим с какво са ни я заместили всъщност тази магия. И дали въобще? Трябва да се намира в клас Paladin of the Holy Light. Значи ние имахме Element Restriction. Обаче май вече я нямаме. Divine Grace, Divine Health, Animal Companion, Divine Mount, Spell Resistance. Channel. Да, знаете ли, че тази магия вече я няма? Много интересно. Тя пък да не ни беше някакво ability от расата? Или не? Тук пак отиваме към Neutral Good малко по малко. Много интересно. Айомедей, да. Значи сме загубили една магия. След като мина патча. Имахме една магия, която правеше в някакво разстояние около нас блайнд на противниците. И май леко хилваше нашите хора. Нещо такова правеше магийката. Аз бях спрял да я използвам. Тя не беше най-важната ни магия. Но със сигурност я нямаме вече. Имахме преди. Добре, я да видим какво фанахме. Тук нищо интересно, защото аз я пуснах тази. Така че в общи линии не фанахме нищо интересно. Ние даже сега няма да можем да ги видим тия неща. Аз нямах ли Remove Blindness? Явно съм го разкарал. Repel the Profane. Това тук го сложихме за да правим Fear. Ние така не, че трябва да направим Rest сега, така че аз ще направя Cleansing Flames, за да му махна Blindness-а. Така. Ще си направим Lay on Hands Self и Lay on Hands Other. Даже малко повече ще го нахилнаме. Така за всеки случай, в случай, че ни нападне нещо по пътя. Да сме внимателни. Обаче няма някаква защита този тип, която да ми харесва. Сега единственото, което обаче изпуснахме, са някакви артефакти, които щеше да ни пусне тази хорзала. Demon's Army Approaching. Това го знаем. Така. Имахме ли нещо интересно? То пък сега не можем да ги... Да. Трябва да се върнем към Дрезен. И ето го и рандом енкаунтъра, който не исках да се случва, ама нищо. Да видим какво е този път. Да се надяваме, че не е нещо сложно. Сега в момента сме самички. Так, шет. Брат.
Ще оставим джанчето да пристигне. О, yeah. Така. Swift. О, yeah. Адската. Ей, този още ли е жив, бе? Интересно. Това му прецака хода. Интересно. Окей. Мале, ние къде трябва да се качим, за да стигаме до тази... Право не е истина. Да направим един фиери на нея. Да не знае да стреля много. Защо ходиме наляво, надясно, нагоре, надолу? Така. Аз не мога въобще да се кача там от тази страна, където бях затръгнал. Добре. Защо пак иска да се върне нататък? Не мога да разбера тук какво се случва. Така. Много голяма разправия става тук. Да му се не види. Докато се качиме. Се минаха 100 години, но това планчето ще го прави. Така. А тялото й падна долу, разбираш. Добре. Всъщност сега ще вземем абсолютно всичките неща, защото така иначе се връщаме към града. Да съответно няма никакво значение. Тук нагоре път. Има ли? Няма ли? Така. Добре. Поглеждаме за всеки случай навсякъде да няма нещо скрито, обаче нямаше. Time to go. Обаче след като променихме уменията на това, където ги интимидейтваме, нещата се получават много добре. Много ми харесва. Доста по-яки сме от преди. Така, сега да видим армията. Това затръгна сам, лека по лека. Смога ли да го стигна сега? Не мога. Ама ще го изчакаме. Така. Half Measure Tavern, за да си говорим с нашия човек и да приключим неговия квест. След което най-вероятно ще сложим край на епизода. Първо сега обаче да видим Грей Борг какво ще ни каже за... То няма какво много да ни каже, да, все пак да завършим квеста. Така, нещо може ли да си говорим с таверн Кипъра? Можем да си говорим, също мога да му продам излишните неща. Композитен лонгбол на плюс 5. Дагери на плюс 4. Добре. Тия брони ни трябват. Плюс 4 letter armor. Плюс 5 resistance. Така. Плюс 5 екстра. Това ни трябваше. Плюс 6 dexterity. Има на кой да го сложим това коланче. Така. Опа. Някой тук, че има много герои. Някой с който да си говорим, има ли в крайна сметка? Не. Добре.
Отиваме при Грейборката. Is that the commander who entered the lair of assassins unafraid, wreaking havoc and personally murdering everyone in sight? Why, yes, I think it is him. Well, beer is on me today, just like I promised. Greyborg greets you loudly, puffing on his pipe as usual. Thank you for remaining loyal to me. It's just business, and... But perhaps you are right about that. I like you. I rarely say that to people, and almost never to my employers. But here we are. The dwarf cuts off abruptly and goes silent for a while. He puffs on his pipe, lost in thought. Finally he speaks. I enjoy traveling with you, and I would have felt regret if you had died. Apparently our adventures together have made me overly sentimental. Така сприятелихме с Грейборката, няма какво остане. Have you ever thought about what you're going to do when this war is over? Have you ever thought about what you're going to do when this war is over? They say that the Assassin's Guild of Evolutionera, of which I pride myself of being a member, has recently lost its leader. Разбрах какво е план. On the other hand, have been honing my demon-slaying skills to perfection over the past few months. When this whole thing with the world wound is over, I'll return there and try to become one of the aristocrats of Evolutionera. That is what they call themselves, if I remember correctly. The dwarf stretches out lazily and answers in a wistful voice. I will reside there in luxury, bathe in the gossip about my notorious misdeeds, and take assignments from the Crusaders at a hefty discount. If the demons are trying to occupy our Galarian, why shouldn't we mortals repay them by occupying a part of their realm? Have you ever thought about quitting the assassination business? Now? Quite the opposite. My career is booming at present. First, I have an opportunity to work with you and participate in a truly fascinating adventure, which is going to lift my reputation to new heights. Second, I've just joined a very formidable Assassin's Guild. There is a lot more for me to achieve as a professional, and I will only start thinking about retirement and the peaceful life of a commoner when I'm past my prime. The dwarf looks at you in surprise. Anyway, fortune doesn't favor those who think too much about tomorrow instead of living in the present. Right now, I'm fighting the world wound under your command. As for what happens next, we'll just have to see. Тук има три неща, които искам да му кажем. Кофти. Ама май ще мога да изберем само едно. You could become more than just a hard killer. You have a daughter. I think you should stop being an assassin and become a crusader instead. Вижте колко... За всичките неща искам да му чуя мнението. Аз ще го питаме с дъщеря му. You have a daughter. My little Mora. Do you think she would want to see me again after all these years? What would she think of me if I told her how I'd been earning my bread all this time? That I left her to do this kind of work? I'm afraid to hear the answers. I only hope that she will be able to forgive me if I ever get the chance to see her again. Greybor is silent for a long time and then frowns. After we win the war, I think you should retire and go find your family. Maybe you are right. Every road eventually comes to an end, and I've been treading this path for quite a long time. Fine. Let us have one more go at defeating some indomitable evil. And then I'll go into retirement. Greybor smirks for a moment, but he can't hide the sadness that creeps into the cocky bravado of his words. Just know that I think highly of you. Same goes for you. I never regretted getting involved with you, even though the whole thing seemed like a
utter failure at times. Greyboard narrows his eyes and gives a thin smile. I'm glad we had this talk. You know, Commander, you know, I've always thought that I was a loner by nature. I don't like people. I don't give a damn about them. They don't give a damn about me. And that's how it's always been since I met you. But you are an exception to all the rules. It is completely wrong for a hired blade to have any kind of personal affection for a client. But I do. Whatever lies ahead, I will never regret going on that dragon hunting mission with you. Nice. Greyboard trails off and looks down. Then he raises his head and looks at you steadily. Surprised to hear such words from an assassin, Commander. Greyboard's face is bright red. He smooths down his beard, takes a long draw from his pipe, and gives a deep sigh as he exhales a thick cloud of smoke. Finally, he regains his composure and continues in a more normal tone. Тия неща не мисля да го питаме, така че I have nothing else to In say. that case, let this story become a good memory of how we cheated death itself. Абсолютно. Добре. Така, пореден квест завършен. Стават ни тук тези, които още не можем да стигнем до тях. Трябва първо армийката ни да се справи с някакво проблема. Така. Сега, лошото е, че трябва да изчакаме 2 дена, за да може да пуснем развитието на дипломацията, защото имаме един дипломат, който трябва да се види с нас. Даже тя май тази статистика я развиваме, даже може би сме развили на макс още от самото начало, защото имаме много точки на нея. Искам само да отида да погледна нещо в цитаделата. Не приключваме епизода, защото като вляза в цитаделата от време на време, веднага някой пристига да говори с нас. И затова гледам да не приключваме епизода преди да сме влезли там. Така. Всъщност няма да е лошо този плюс 5 лък да го дадем на Лан, тъй като той няма хубав лък в момента. Пам. Имахме някакви яки неща. Dexterity Belt. Тук Strength Dexterity е по-добрия вариант. Тук сме си на 6. Dexterity. Тук ни трябва това Dexterity, обаче нямаме ли някой друг, на който повече да му трябва? Не. Добре. 30 Dexterity. Адското. Така. Имам амулет на плюс 5. Амулет на плюс 5. Така. Къде е социалката, Това на плюс 4. Вече няма да е. Така, тук сме на плюс 4. Добре. Бързичко да прегледаме нещата. Това е Cloak of Resistance на плюс 4. Съм сложил плюс 5. Cloak of Resistance. Адското. Добре, кончето. Това кой е Pathfinder? 7 Trolls Against Compulsion and Disease. Мисля, че е време да му сложим една плюс 4. Да. За да имам доста на Saving Trolls. Will Saving Trolls все още е нисък. Имахме един артефакт, който изискваше от нас Will Saving Trolls. Беше много силен. Не мога сега да си спомня кой беше.
Но както и да е. До тук бих казал, че сме доста доволни. Като развитие. Така че да. Нека да видим това, което исках в цитаделата. О, определено. Добре. Не, няма нищо. Нищо интересно. Я да видим на картата дали има нещо интересно. Нещо, което имаме да правим. То май не се е минало достатъчно време, че да има нещо за правене тук. Enemy army has reached you and now attacks. Добре. Значи все пак е минало този ден. Трябва да мине обаче още един ден. Така, култист файтърс. Тези са опасните. Затова ние ще им направим едно забавяне. Така. Правим wait. Трябва да смъкнем култистите. Те са най-важното нещо за момента. Така че... Така. Дай да ги почваме. Няма какво да ги бавя. Трябва да смъкна огромна бройка. Тях. Обаче ще ни избият войниците, ми се струва на мен. Ще ни ги избият. Уоу, какъв е този демидж, бе? Вау, добре, това беше яко. Окей. Така. Как си затворих пътя тук? Добре, нищо. Така. Я сме ги пръснали, нямат никакъв шанс. Пак обаче убиват някакви хора. Аз нямах ли Lightning Thunder Storm нещо? Обаче това е някаква бройка. Добре, няма да го използваме. Това Stunning Trap, който го качих. Даже, освен че забравям за него, не ми се струва, че ни върши кой знае каква работа. Така. Но това означава, че сега имаме ход на армията. По-скоро няма да го използваме веднага. Така, тук нещата са свършени. И още два хода. Експериментите, да. Това исках да направя. Дипломатик. Значи ние трябва да дигнем лидершип, трябва да дигнем дипломас. А дипломасето виж колко ни е. Всъщност сега го правим явно на 9, не, на 8 ранг го правим. Правим го на 8 ранг. Всичко е наред. Логистиката обаче ни е до никъде. Ние получаваме адски много ресурс, обаче логистиката ни е до никъде. Защо така? Как да имаме тази логистика? Лидершипа е окей. Лидершипа сега ще стане на 6. Дипломасата на 8. Милитари лека по лека си развиваме милитарито. Там трябва да купуваме войници. Добре. Regions Campaign. Моите нямат ход обаче. Защо? Добре, както и да е. Значи ще направим сега един рест, за да могат да се възстановят магии и неща. И да, всъщност, да, това няма да го... Чайте, ще пробваме да направим реста преди да свършим епизода. Защото и понякога, след като мине следващия ден, също има някакви неща, които се случват, като сме в замъка.
Така че за всеки случай да не изпуснем нещо. И след това вече приключваме всичко за този епизод. Много е яка игричката. Страшно много се кефа. Адски е дълга, но ми е много готино да я цъкаме. Така. Това нещо, какво беше сега? Арест. Точно това искам да направя. Идеално. Even you must believe in something apart from gold. Don't deny it. Of course I do. I believe in Norgrover. I assume my answer has not improved your opinion of me. Norgrover. Тя сила няма проблеми особено много с компаньоните или с който иде като цяло, да е някакъв такъв доста готин паладин. Искам да мога да пусна това поручването за дипломацията. И ми се ще да го приключим още в този епизод, за да може в следващия, нали, направо да почваме да се заемаме с други неща. Обаче, за съжаление, няма да имаме тази възможност, защото тия неща направо не ни се случват в общи линии. Добре. Това ще бъде всичко от този епизод всъщност, така че благодаря ви, че гледахте. Надявам се да ви е било забавно. Желая ви всичко хубаво и нека само да зареди и ви казвам чао, чао. То сега реши да позабие малко. И най-накрая. Добре. Чао, чао.